Аз съм Галин Иванов и както сте прочели заглавието на видеото, да, отново е време за стаж. Не знам как между другото днескашния ден ще протече, за това ако се вижда, че съм по някакъв начин притеснен или говоря несвързано, по някакъв начин просто бъркам думи, не защото нарочно го правя, просто защото съм притеснен. И сега само си казвате, брат, защо си притеснен, нали, ти още си ученик, дали такива неща. Вътре ми е едно такова притеснено, не мога да го кажа точно чувството какво ми е. Защото тия двата автобуса там не знам какво мислеха, че ще направят, като избързат толкова да излязат. И да, сега се отивам натам, аз съм близко между другото. И къде го? И там отивам. Както може би знаете от предишните ми видеа на стаж, като бях още в 11 клас. Ако не се излезнали на екрана, в описанието ще има линк за всичко. И да, сега в момента отивам натам. Това ще е нещо като влог. Не знам дали ще бъде толкова спокойно като миналото видео, което нали, първия работен ден, нали, 12 клас. Ако не сте го гледали, между другото го гледайте, защото се получи много интересно, макар и малко да ви се достъпи по някое време, ама важното е, че все пак ще видите какво правя, нали, реално. Така не холя, нали, колкото се разхождам и да правя някакви неща там, колкото не е без хич. И да, ще видите реално, че наистина работя и бачкам. Макар че това е само стаж, ама в реалния живот не знам, вече като порасна, нали, като стана голям достатъчно, какво ще правим тогава, не знам, ама ще видим, има време до тогава. Така че, може да оставите по един лайк на видеото, да се абонирате за канала, ако не сте се абонирали, защото останаха супер малко абонати до 250, а именно 2 абоната. И на 250 ще има специална награда, какво говоря. За малко да са блъснат. И като дойде, ще се чуеме. След малко. Или когато дойде. Също така се смятам, докато дойде автобуса, той до тогава има достатъчно време, да коментираме едно нещо, което доста пъти виждам в коментари. И то е, ще има ли реакции с Трепача БГ на някакви там видеа, нали? Не мога да ви кажа със сигурност дали ще има, но нищо не обещавам. В смисъл не мога да ви обещавам на 100% че ще има реакции, защото нали, не му знам графика, не знам кога е свободен и като цяло, защото той вече е 11 клас, между другото, за тези от вас, които не знаете и са чудили кой клас е Трепача БГ, той вече е 11 клас. И реално тази година аз като завърша, нали, ако завърша, моля се Господи, това ще го изрежем между другото. Нали, той до година става като мене, 12 клас и да, просто още от сега му пишете в коментарите успех за Трепача БГ в коментарите, хаштаг успех за Трепача БГ, защото наистина ще му трябва този успех. Нали, все пак сме най-добри приятели, трябва да си пожелаем най-добър късмет за напред в живота. И да. И къде? Аз тук си говоря с вас, някакъв произволен човек просто решава да мине покрай мене, нали? Виждам, че записвам видео, ма какво му пречи да мине покрай мене, нали? Няма никакъв проблем. Сега едно съм невидим. Къде? Ето чакаме Ардатор автобуса. Между другото, тук е бая хладничко и да, просто интересен факт, ако си мислите, че е топло, не е топло. Октомври месец почва да застудява времето и в момента съм, както може да видите, по къси гащи, нали такова. И доста ми е студеничко, нали, интересен факт, просто за тези от вас, които са се чудят сега, нали, дали ми е приятно и такива неща. Мога да ви кажа, че се чувствам като в Северния полюс, буквално. И това видео най-вероятно ще съм го едитнал вече на работата, защото буквално в момента, нали, който го записвам, демек още съм тук на тази спирка, а пък интернета ми мобилния не е най-добрия и да, разбирате вече защо няма да мога го обработя на момента. И да, просто стига съм се включвал с някакви нижави неща. Вие сте цъкнали да гледате видео на това как отивам на практика, нали, реално как хващам автобуса и тем подобните. Затова наистина вече да преминаваме към момента, в който ще дойде този Ардатор, нали? Това не знам какво беше, игнорирайте го просто. Не знам
да ми каже в коментарите как се прави този знак в кавички, ще ви бъда много признателен. Опитах се него да направя в интерес на истината, но не успях. И да, следващото включване ще бъде вече, когато Арда Тура идва. Така че дано да е днеска, защото не ми се мръзне тук половин един час, защото наистина ще е много тегаво. Между другото, не знам дали го виждате, онова автобус, че е там, но с него по принцип си тръгваме, не се тръгвам от практиката. Да, просто интересен факт. С това автобус ще си тръгвам от практиката. Той ме забира, мисля, че към 3 без 10 следобед. Нещо такова беше. Абе, да, просто интересен факт за тези от вас, които се чуят как се тръгваш реално от там и като нали Радиево е далече от Димитровград и има някакъв път докато отидеш до там и стигнеш, нали? Ето как, с автобусче, на обратно. Между другото, аз не се заваря да ви кажа, че като вляза в автобуса, евентуално, той не е евентуално, той ще вляза нали? Но предполагам, че пак ще трябва да обяснявам на изкукалия шофьор, нали? Къде трябва да ходя и... Като цяло в първи клас трябва сега да им повтарям къде трябва да ходя, не знам дали са запомнили, защото не знам дали съм коментирал тази тематика, тази тема, нали, колко говоря аз. Всъщност, приятели, шофьора изобщо не беше изкукал, тук не ме слушате какво говоря, защото буквално не знаех какъв ще бъде шофьора и нали реално затова говорех така, но като го видях вече, мири ще си върна думите назад. И да, шофьора не беше изкукал, само това мога ви кажа. Тази тема, нали, колко говоря аз. Но беше се случило така, мисля, че септември месец още, 17 или 18, когато, нали, първия път, когато отидох на практика, 12 клас, беше се случило така, че на този шофьор трябваше да му повтарям, като в първи клас едно от децата си казват кой къде ще ходи, какво ще прави. Му казах, нали, че ходя, че съм за Арда Тура, в смисъл, не за Арда Тура, за Радиево, нали, за райски кът. И той човека уж ме разбра, нали, уж каза окей, нали, и накрая просто човека се подминава, брат, спирката. Спирката вече остава на 2-3 метра зад нас и повече. И аз трябваше да стана в движение да му кажа допълнително още веднъж като за малумници. Извинявам се, че използвам обидни думи, нали, но просто, брат, това е малумно. Да ти кажат да знаеш и да подминиш спирката, брат. Това не знам. Фел, пълен фел, брат. Много ми е интересно наистина тая луна как още е в небето, като буквално е светло небето. В смисъл, ден е, ама има луна. Пишете в коментарите какъв е този феномен. Аз съм пълен глупинг, защото нали, много бях надъхан, че ще дойде Арда Тура и... монета. Това е на късмет, между другото. Както тръгна да казвам, бях много надъхан, че ще дойде Арда Тура автобуса, но преди секунди буквално погледнах часа и видях, че е 42. 7:42. А той идва и без 10. И без 5 най-късно. Така че, грубо казвам, ще имам се чакам тук до утре. Така че, ще се чуйме. Знам дали сте забелязали тогава в 11 клас, когато бях на практика видеята. Видеото, те са всъщност видеята, ако брат, пак ще изрязвам, не мога повярвам за такива елементарни неща, да му се не види. С телефон вътре, перфекция, ако те гони Джейсън и просто трябва да звъниш по най-бързия начин да те спасат, идвате тук в Димитровград, на този телефон, звъните на бърза помощ и се надявате да оживеете. Така както тръгнах да казвам, но обърках думата, нали? В видеята, които са две, които може да видите долу в описанието линковете, да ги гледате. Не знам дали сте забелязали, но тогава идваха и моите съученици. Бях фанал в кадър, един мой съученик казах, нали, бях казал тогава, тя колежката ще закъсни. За тези от вас, които сте гледали видеото до последната секунда без да изпускате, нали, знаете този интересен факт. Това, което искам да кажа за него е, че в момента никъде го няма. Даже така ще застана да мога да се види, къде го. Няма го. Те вече между другото, ако се чуете, не идват с мене. Те са предварително там. Да, просто интересен факт, нали, ако се чуете къде са моите съученици, защото 100% някой си е задал този въпрос. Няма ги, просто ги няма, те са предварително там още преди мене. И да.
се пустим, когато нали, вече идва Ардо автобуса, но просто в момента ме баси из куката врата и още го чакам да дойде. И да, затова просто постоянно пускам нали, паузирам да ви казвам някакви неща, така да минава време, защото ако не правя нищо и просто седя и чакам автобуса да му се доваря да дойде някой светъл ден, ще си измръзна така, като дойде ще му намери ледна статуя, така ще седа. Така че, не знам, просто трябва да идват малко по-рано тия автобуси според мен, поне като е 7:50, като е написано така, да хората са тук 7:50, да идват 7:50, брат, не да идват 8:50 или 9:50, 2 часа или 3 след това. Защото наистина не е топло, не е лято. Това трябва малко да го вземат предвид, защото хората така могат да измръзнат тук, да им стане супер студено. И къде го влака отново? В момента ли ще го снимам. Това е феномен. Айде. Тя само да фана камерата. Ей! И въобще не разбрах защо казах отново нали, влака, като то реално това е първия път. Да, знаете, просто от притеснение ги правят тия неща, затова едно хубаво колеги и тираджите се наместиха. Също така, последно се включвам да ви кажа, че нали, няма да снимам целия си работен ден отново, както миналото видео. Просто ще снимам нали, как се случва всичко, нали, как идва автобуса и тем подобните му. Когато вече отида там на мястото си, където съм си принципно, до там вече ще приключвам видеото, така че видеото, както виждате, нали, като го гледате вече, не е толкова дълго, или ако е дълго, просто защото съм включил някои моменти от него, които нали, са по-забавни, така да ви е по-забавно, а не да е скучно. И да. Найс! Също така снимате на представя една бабичка, как в момента седи. Допреди малко, като седях, нали, чаках автобуса, нали, както винаги правя. И нали, чакам просто да стане време да дойде. Какво говоря, аз не знам. Седя си и тази бабичка просто седи така и така ме гледа. Така ме гледа. Ще кажеш, че някой извънземно е дошло тук от стъпнала на планетата току-що и да. Буквално ще кажеш, че не гледа човека, гледа нещо извънземно. Не знам защо тия възрастните хора в днешно време са толкова... Не знам, просто не мога да коментирам това нещо, брат. Така ме гледаш, ще кажеш, че не е виждала човек до сега. Дали се вижда, но Ардатура вече дойде. Къде го? Затворен ли е? Че давно не съм минал аз тук. Той е затворен, има полиция на собственост. Ще обикараме. 2 села са обикарят там. И пътя не е много добър. И това моя късмет и че един път варна да ме пусти. Здравейте, приятели! Включвам се отново да ви кажа, че се извинявам, нали, че слънцето свети право в камерата. Просто до мен имаше една бабичка и трябваше да прикривам телефона, за да не видят, че снимам, защото вероятно щяха да ме нападат забележка. И да, затова нищо не е фокусирано почти, просто защото държах телефона скрит, на крака си го подпрях и следно ще не правя, нали?
накратко прикривах телефона и затова просто не можах да забележа и не можех да направя нищо по въпроса. Благодаря. Няма никой. Той винаги е така сутринта. Айде, чао! На това му се вика пичага. То вече, както виждате, съм до Райски път. Автобусът току-що ме остави. И мога да кажа, че наистина съм доволен от шофьора днеска, защото още с влизането, той беше някакъв мега добрия. Като му казах, че съм за Райски кът, той вика, и вземе, дай да те взема с мене до Бургас, какво ще правиш в това Радиево, там това Радиево. Аз след това му казах, аз съм на работа, на практика той каза, днеска си на работа ли? И там имаше една баба, не знам дали се видя на видеото, но ако не се видяла, няма значение. Тя ми казва, ай добре седни тук, щом си за Райския кът, Абе, работата ще добре днеска, добри хора, няма какво да кажа друго. В момента минавам през пътя, защото няма откъде, тук няма пешеходна. И да, къде ни? Вече сме до Райски кът. И да, аз бях Ганен Иванов. Харесайте видеото, абонирайте се и до скоро. Добре, правим малко включване, да видите каква е обстановката в кухнята. Пълна тъмница. Никой няма. Брат. Просто днеска всичко е на късмет, разбирате ли? Днеска всичко просто е на късмет, като свет на гениалното. И наистина, вау! Очуден съм, че няма много работа. Само тук е една купчина дъски, тук е една купчина чини подредени тук за слагане на количките. Тук няма нищо за миене, там пак има събрани неща за готвачите, но няма значение, ще се оправя някакси. Да има тук отвънка. Всичко окей ли? Добре. Вече наистина тук ще приключваме видеото, надявам се да ви е харесало, ако така може да ставите по едно лайкче в подкрепа, може да се абонирате за канала и от мен, чао!